Време е първите Food Champions Team of the Season награди. Ако се търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първия линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите да поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България, след това ще получите код, активирате го и цъкате. Здравейте, здравейте, както виждате в момента на вашите екрани, имам два плеер пика с Community Team of the Season. След това имаме един пак за 100 000. Най-скъпия пак в играта и пак с комбинирани комьюнити и също така от Air Divizia Team of the Season играчи, отделно 50 000 коинс. Ако сте още много такива видеа, може да цъкнете по едно палче нагоре. Може да се абонирате за канала, за да не изпускате следващите, също така с камбанка. Може да се абонирате и за канала в Troll, за да не изпускате стримовете, защото там стримвам в YouTube, естествено, т.е. YouTube си остава място номер едно за видеа, а Troll в момента е място номер едно за стримове. Може влезете в моят Discord, за да получавате известия. Също така може да ме последвате и в Instagram. Сега, пичове, айде да видим какво се случва. Сега ще ви покажа на първо Team of the Season, които мога да пакна. Добре, виждате в момента Team of the Season. Това е комьюнитито с 96 Суарес, 95 Лорис, Лапорт 94, много искам 92 за хал, уникална карта, Спецкил Мулс, уникално Agility, Гнабри 92, Караско 92, Фред също много силна карта. След това вече имаме от 90 надолу. От тези, които са 90 надолу, има ли някой така по-добър? Може би този CM от Франция. Не съм сигурен. Също така е централничник от Франция 88 Пейс. От Air Divizia виждате в момента и може би като цяло най-скъпия Team of the Season до момента. Нали така, Герой Берг мисля, че е най-скъпия 95, последно беше 1,200 000 или 1,300 000, нещо такова. Сангрея виждаме 92 CDM, Антони 91, но естествено най-много искам Грабен Берг. Айде сега да видим, може ли най-накрая, буквално от 1 октомври до сега, с плеер пиковете не съм имал късмет. Мисля, че нямам нито един плеер пик, който да е бил титуляр в отбора. Клаус беше ли плеер пик? Може би той за малко беше, но си спомням дали беше плеер пик или Untradable Inform. Както и да е, айде видим плеер пиковете. Първият, пак казвам, първите Team of the Season награди, ако сте да цъкам Food Champions всеки уикенд, да имам Team of the Season награди от Англия, Германия, Франция и така нататък, цъкнете по едно палче нагоре, а сега първият. 95 Лорис, окей, може би си намерихме вратар, пичове, може би си намерихме вратар. Я да видя другите също така, сега кака 95, не 95 рейтинг, а 95 пейс. Говорим 90, интересна ли е тази карта, 4-4, има agility в интерес на истината, но не е за нашия отбор. 95 Лорис, пишете W. Пишете W. Да, това е също така доста добър десенбек. Има и така ли много пейс? Кой би ли искал много Лорис? Човек, взимам Лорис. Сега, следващия. Да видим. От комьюнитито може ли тук да е Заха? Заха? Фред! Let's go! 91 Фред, човек! Също така 90 си има от Франция, кой да взема? Кой е по-добре? What? 99 джилите също и така ли? Човек, той е по-добър от Фред ли? What? Това са ми най-добрите Food Champions награди до този момент. Фред или CM от Франция? Фред пишете. Фред 100%. Я да видим. 91 ускорение, 84 спринт спид. 5 скил мувс. 98 agility, дриблинга е уникален. Той става, не ще да кажа, за нападател, но няма финишинг. Дефендинга е супер. Не се излагай, Фред, вика ванката. Фред да е. Добре, взимаме Фред. Любимеца. Любимеца на чекарини. Let's go. Искам само още един път да видя. 3 скил мувс. Има много добър дривъл. Има и така ли всичко. Стамина. Но не, взимаме Фред, взимаме Фред. Най-накрая, човек. Най-накрая добри плеер пикове. Даже и двамата мои титуляри. Сега ще видим какво може да се измисли по отбора. 460k е Фред. Ле-ле-ле-ле. Сега от паковете, вижте, събрал съм 33 пака, отделно от обжектите ще имам още. Няма да ги отварям, защото чакам Team of the Season Англия. Ще отворя само секунда. Къде е пака от Food Champions? Ето го. Пака от Food Champions. Имаме 3 Team of the Season играчи със сигурност, трейдабъл, но това са играчи и от комьюнитито, и от Air Divizia. Представете си тук да е грабен, бе. Айде, отваряме. След тези плеер пикове, едва ли тук ще е чак толкова добре положението? Така високо е ретнат. Испания Морено. Ай. Да, след такива плеер пикове очаквах трейдабъл пака да е по-зле. Ливраменто? Колко е Ливраменто? Я да видим другите. 40k ли е? 35k? Мале, много сефтини. Това е може би един от най-лошите пакове. Или? 30k? Да, този пак е лош. Но пък определено... Определено червените плеер пикове, пичове, съгласете се. Червените плеер пикове са ми най-добрите
до този момент на FIFA 22. Напишете вие в коментарите какво мислите, най-вероятно ще има промени по отбора и Лорис, и Фред, мисля да са титуляри. И също така, ако сте да следите как продължава ролото горе, как продължавам да развивам отбора, гледайте стримовете в Trovo. Стримам почти всеки ден дълги стримове, има линк за канала в описанието. Може да влезете и да последвате с безплатна регистрация, разбира се. Ще отварям Icon Moments пак. Вече не знам за кой път, това е може би 25-та, може би даже над 25 икони имам вече на FIFA 22. И също така тези от вас, които в момента гледат в Trovo, първи ще разберат какво ще пакна. Ако искате да получавате известия, когато качвам видеа в YouTube, може да се абонирате, да се цъкнете към банката. Също важи и за Trovo, пък ако искате да получавате известия за стримовете, може да последвате канала там. И там има към банка, линк в описанието, също така. Палчето нагоре е точно под мен, може да го цъкнете. Отнема точно една секунда, но по този начин много ми помагате. И нека да стигнем колко за следващата икона. 2000 харесвания, 2000 харесвания за това видео. И продължаваме с Icon Moments. Рулетките! Сега казах за първи път рулетките, да, точно така, това ще е поредната рулетка. За да получавате известия, също така може да влезете и в моят Discord. Виждате в момента още над 40 пака, които съм събрал, но ще ги отварям, когато дойде Team of the Season Англия. Добре, за пореден път топ 9 ги отваряме после, но този път ще има и топ 10, защото Унгария супер много искам пушкаш. Дори съм виждал коментари, където хора твърдят, че, нали, според някой поне пушкаше, айде да не казваме по-добър от феномена, но не по-малко слаб. Така че, да, много искам и пушкаш. Уникална карта на пушкаш. Унгария ще се също към топ 10. Започваме отзад напред, както винаги. Уелс, Украина, Швеция. След Швеция кой беше? Защото аз винаги казвам, че ги знам на изус. Надявам, че това няма да е най-бързата рулетка в света. Това е прекалено, човек. Аз не се настоя. Стоя си на една минута без да кажа нищо. Това е прекалено, бе, брат. Това е прекалено, бе, човек. Аз вече се смея дори на това. Пичове, дадох Момент Сесиен, Момент Сернандес, Шмайхел 90, дадох Тимо да си изни 92 рейтнати, 90 рейтнати. Пак казвам, може би не 25-та, вече мисля, че гоня 30 икони. И ми се пада 92 Момент Сръш. Това е нереално. Това е нереално. Аз вече дори се смея, не знам, напишете и вие какво мислите. Това ще е сигурно най-краткото видео. Това ще е сигурно най-краткото видео, най-кратката рулетка в света. Ей, какво пишете W? Какво пишете? Не, аз не мога да повярвам. Аз вече не мога да повярвам. Пето и какво ти има между другото? Единственото, което мога да кажа в момента е, че не мога да повярвам. Цъкнах Уелс. Надявах се, че това няма да... казах, че се надявам, че няма да е най-бързата рулетка в света. И какво случи? Най-бързата рулетка. Ръж, е такова нещо не съм си представил. Да, очаквах, че може отново да не е W, защото вече почвам да свиквам, но пак чак толкова, човек. Чак толкова. Надявам се пак видеото ви е харесало. И ако искате да не спускате следващите, може да цъкнете към банката, известията. Ще видим отново съвсем скоро. Чао!